Христос възкресе. Воистина възкресе. На третия ден, още преди слънцето да изгрее, в тишината на утрото, жените тръгнаха към гроба, с аромати в ръце, с сълзи в очите. Сърцата им ги водеха към него, а умът им казваше, че е краят. Но камъка беше отместен. Гробът празен, страх и недоумение. И тогава светлина, ангелът каза: не се бойте, този, когото търсите, не е тук. Той възкръсна. И тогава, когато сърцата им още трепереха, той се появи първо пред Мария Магдалина. Тя плачеше, сърцето й беше разбито. Той я погледна и тихо каза: Мария. И в този миг тя разбра. После се яви и на учениците. В стая, заключена от страх, Исус застана между тях и каза: мир вам. Показа им ръцете си, раните, истината. И тогава страхът изчезна, съмнението се счупи и вярата се запали отново. Защото Христос не е история, Той е жив и днес Христос не е далеч, Той е тук, в дома ти, на масата ти, в сърцето ти. Великден идва и българската трапеза оживява. Яйцата са в средата, червени като кръвта му. Козунакът се къса с ръце, топъл ухаеш на дом. Агнето приготвено с грижа и вяра. Сядаме всички, семейство, живот. Казва: Меси Христос воскресе. Воистина воскресе. Но това не е просто традиция. Това е победа над страха, над болката, над смъртта. Това не е просто път. Това е светлина. Светлина, която те води, когато е тъмно. Светлина, която те вдига, когато паднеш. Светлина, която ти дава сила да продължиш напред. Защото истинската вяра не тежи. Тя дава криле. Да вярваш, когато всичко е несигурно. Да обичаш без страх. Да вървиш напред със спокойствие в сърцето. Днес нека не е просто празник. Нека е вяра. Нека е светлина. Нека е ново начало. Христос възкресе.